Сега включваме от Вашингтон заместник директора на българското училище там, госпожа Меглена Любинова. Добър ден и честит празник! Благодаря ви много, честит празник и на всички вас в България! Разбрах, че в Вашингтон, в българското училище, сте отпразнували празника на 21 май, нали така? Да, това беше един от празниците. Разкажете ни как мина тържеството. Вие ни изпратихте кадри, които сега ще видят нашите зрители. Ами, тържеството мина прекрасно. Децата бяха много ентусиазирани, като винаги. Бяха се подготвили. Да, чувам ви. Да. Много, много добре премина. Това беше тържеството също така и с българската общност. Ние винаги участваме във всички мероприятия на българите във Вашингтон, Д.С., което до някъде ни сплотява и създава едно усещане за общност. Добре, има ли интерес от страна на българите в Съединените щати да изпращат децата си в училището, за да учат български език? Ами вижте, българина винаги се е стремял към едно национално самозапазване и начина, по който ние можем да запазим тази национална самоличност в нашите деца, е и българското училище. Попаднах на едно ваше твърдение, което сте направила през 2009 година. То е следното, че трудно се задържат по-големите ученици, трудно ги задържате в училището и че те вече били забравили български език. Тази ваша констатация важи ли в момента? Ами да ви кажа честно, последните няколко години се вижда едно ново възраждане на българите в чужбина. Просто начина, по който държавата, държавните институции в България се отнасяха към нас имигрантите преди 20-15 години дори назад, много се различава от днешната политика на държавата към нас. Ние сме забравеното поколение, хора, които напуснаха държавата си и нашата държава просто нямаше интерес към нас. Докато в момента, както виждате, със създаването на Агенция за българи за чужбина, създаването на проекта Родна реч и култура зад граница, който ни предоставя Министерството на образованието, българите разбират, че ние все още сме част от България и това много се предава и на децата им. Значи да разбирам, че тази констатация в момента не е вярна. Всъщност българите в чужбина активно говорят и имат желание да учат децата си на български език, така ли? Да, и все повече номера на децата, които посещават наш, нали, броя на децата, които посещават наш последните години са разрасвания. В момента имаме към 65 деца, които се обучават в различни класове от 3 годишна възраст до 15 или 16. До година ние за първа година ще имаме 10-ти клас в нашето училище. Да завършим с това, как всъщност живее един учител в Съединените щати, как протича един негов ден и ако може да направите много кратка съпоставка, само ще ви помоля за живота на един учител в Съединените щати и един учител в България. По-голяма част от учителите, които преподават в училище, българското училище тук, също така са учители и в американските училища, което означава, че техните дни са запълнени. Работният ден започва някъде към 7 часа и не свършва до 4 или 5. Много от тях преподават допълнително и в следучилищни програми. Заплащането на един учител в Съединените щати е сравнително много по-високо от заплащането на един учител в България. Също така и здравните осигуровки и отпускните дни са много повече, отколкото в България, което е жалко, защото според мен и българските учители го заслужават същото. Добре, благодаря ви за това включване. Меглена Любенова, заместник директор на българското училище в Вашингтон.